Здравейте, мяци! Тук е Crazy Air и е време за... В този епизод на Gaming Коментар ще си поговорим за месеца на скандалите, който беше февруари месец. Сега това видео го записвам за втори път, след малко ще обясня защо, но като цяло миналия месец беше потрясаващо от към скандали, го наречем. Казвам го в кавички, защото просто цялата ситуация при двете заглавия и малко далестава, също поговоря също, беше просто смехотворна. Ще се опитам да поговоря по-набързо, защото има доста по темата, не искам да правя 30-минутно видео, но първо с Hogwarts Legacy. Hogwarts Legacy искаха да я бойкотират, знаете кои индивиди, защото авторката на Хари Потър имала такива негативни, уж негативни коментари спрямо, нали, транс хората. И те се опитаха да бойкотират, но защото тиктоци намирах в, нали, в моята страница: ако ти купиш Hogwarts Legacy, ти си трансфоб, хомофоб, антисемит и тем подобни простоти. И естествено имаш много такива сти човек, ето, о, така ли, и, нали, примерно даден човек купува 5, 10, 20 издания от, нали, делукс изданията. Имаш даже един индивид, който създаде специален сайт, който да траква кои стримери играят Hogwarts Legacy с цел да бъдат открити и да бъдат критикувани. И това прекали до такава степен, смисъл, не знам дали благодарение на този сайт, благодарение в кавички, но една стримърка, моята забравих името, я доведоха до сълзи, само защото играе нещо, което тя се кефи. И през последните месец, седмици, даже месеци, повече хейт, че точно такива хора от, нали, LGBTQ, отколкото нормални хора. Те са нормални хора, повечето имат хора, които просто прекаляват. Имате екстремисти, които са готови всичко просто да развалят кефа на останалите. Оставете хората да си гледат кефа. Но за щастие тези опити за бойкот се превърнаха в страхотната реклама за играта. И продаде, мисля, колко, над 12 милиона копия, над еди колко си часа в играта, мисля, близо милиард долара печалба. Просто перфектна антиреклама се случи с това нещо. Но това до някаква степен тези цифри се бяха очаквани според мен, защото Хари Потър и до днешен един от най-големите франчайзи. Филмите доминираха винаги бокс офиса, когато излизаха по кината. И играта се очакваше с огромен интерес. И обявиха преди колко години множество отлагане, и когато показах геймплей, всички бяха вау! Нямам търпение дори аз да игра април месец, като си я взема за PlayStation 4, надявам се направят добре. Но защо? Защо всички те простоти? Просто това не мога да си го обясня. По какъв начин, ако аз си купя играта, подкрепям хейт към транс, нали, LGBTQ и съм антисемит? Не, аз подкрепям хората, които са вкарали десетки и стотици часове в създанието на тази игра. А, това, което повече абсолютно много ме подразни. След като излезе играта, естествено имаха сайтове, които разработчиците на Hogwarts Legacy дори искат те да бойкотират играта. И какво пишат? Просто двама служители изразяха своето така недоволство, че са работили по тази игра. Ми добре, като не ви харесва, защо работите? Защо? Защото ви трябва пари. Дори един я това го каза. Аз не одобрявам, че съм работил по тази игра, но ми трябваха пари. Малко двойни стандарти, не мислиш ли? Ако толкова не искаш да работиш по тази игра, ще намериш друга работа. Ма не, дай да бъдем модерни, да подкрепяме малцинството. Айде, моля те. Друга игра, която доста така негативно внимание получи върху себе си, е Atomic Heart. Ако сте запознат с играта, сте наясно, че играта има така фалби към Съветски съюз и прочее. И естествено, това е игра, руска игра, подкрепяме Русия, бла-бла-бла, тем подобни. Ако играта не са толкова скандална, първо, нямаше получи рейтинг именно от американци, нямаше да има американска, нали, английска реч, в смисъл английски дублаж. Има и различни езици, но нямаше да има английски дублаж, само руски. Какво се опита да направите? Играта не е перфектна, далеч от това, не е нещо свежо и доста забавно, поне за мен. Дървена е, но нещо свежо и аз това исках. Не е поредната лайв сервис игра. И сега причината защо записвам това видео за втори път. Украина иска да банне тази игра. Украина иска от Microsoft, от PlayStation и от Steam да махнат Atomic Heart от техните платформи, да не се продава никъде. Защото играта била финансирана от компании и тем подобни, които финансирали войната, тем подобни. Абе, брат, усе да си гледаме кефа. По тази логика дай да бойкотираме Call of Duty всяка година, защото Америка участва в война, силно откато съществува на земята. Айде сега дали финансира армията Call of Duty или не, ама пак парите, които отидат в играта, може отидат в армията, отде знаеш. Това е простотия.
И това, което най-много ме дрази в днешните медии, особено през последния месец, как се възползват от всички тези деликатни теми, нали, LGBTQ и войната в Украина. Е, включително с The Last of Us сериала. Когато излезе епизод 3, тези от вас, които гледате The Last of Us сериала, знаете за какво говоря, за отношенията между Бил и Франк, нали, хомосексуалност, нали, гей, гей любов, тем подобни. Епизодът излиза късно вечер, рано сутрин, много рано. И сайтове като IGN, Gaming Bible, те нон-стоп писаха уж спойлер-фри, но така ги писаха заглавието в техните постове, че ясно за какво става въпрос. Те просто се възползват от всяки такива теми, защото знаят, че ще има рич, ще има коментари, ще има реакции, всичко ще има. И това, което повече ме дрази, че хората, които коментират тези неща, са толкова заводени, че на тези медии и компании им пука за тези неща. Не им пука, те иска да си плащат сметките. И те знаят, че това плаща сметките. Има много коментари, много харесвания, много реакции, много споделяния, всичко. И съжалявам, но колко много от интернет да не го одобряват, епизод 3, точно между Бил и Франк, и епизода между Ели и Райли, мисля, че беше епизод 8, мисля, че са филери. По никакъв начин не развиват историята. Разлика между двата епизода, че епизод 3 поне беше добре направен. Това е, че нали, гейове и тем подобни, аз не имам нищо против, беше много добре изиграно от Ник Оферман и този директор, сега го забравих името. Просто беше ненужен епизод, особено за час и нещо. Може цялата романтика да разкажа за 20 минути. Мен не ме интересува, че се натискат върху ягоди. Били Райли просто беше скучен епизод. Като цяла сериала е много добър, ще има ревю за това нещо, но няма никакви битки с инфектираните. Сега се надявам последните 1-2 епизода има малко повече екшън, нещо да се случи, нали. Някакси не виждам огромния бюджет по сериала, който са вкарали и нали, поне там колко са писали. Чето по 10 милиона или колко на епизод или нещо от този сорт. До някаква степен разбирам защо, но това ще обясня в моите като ревю и нали, впечатления от сериала, но това по-нататък, някоя друга седмица. Толкова компании обичат да се използва всички тези чувствителни теми, нали, за расизма, за LGBTQ, за войната, само си продава продуктите. Всички тези месеци, нали, Pride Month, Black History Month. И някои от тези сайтове, нали, събират пари, подкрепят някои организации, но други не, те просто използват, нали, ние обичаме тези хора, и вие трябва да обичате нас, давайте лайкове, ние сме част от вас, и като свърши дания месец си маха всяки такива цветни лога и тем подобни. Това повече ме дразни. Или подкрепяте тези неща целогодишно, или направите такива грозни реклами за един месец. Това просто, съжалявам, е лицемерно за мен лично. Лицемерно от всякъде. Подкрепите тези, нали, организации, всички тези фондации, но правете го целогодишно, не само един път месец. Това повече ме дразни, че лицемерстват с цел да продават продуктите си. И има хора, които им се връзват. Е, преди няколко години Microsoft бяха публикували концепция за джойстик, техен джойстик, по случай, нали, Pride Month-а. Но само беше концепция. Добре, да, създай примерно 100 бройки, продай го за някаква цена и тази цена плюс някакви пари от Microsoft дари ги на някаква фондация, някаква организация, нещо. Не, просто беше е така за окрас. Къде беше смисъл? Както и да е. Но по сметка на това, Dotnode Entertainment, мисля, че беше компанията, която прави тези Life is Strange, бяха дали тяхна игра напълно безплатно. Всички 5 епизода или колко бяха, напълно безплатно. Е така, подкрепям това нещо. Е така се прави. За което е вот. Просто хората трябва да се научат да оставят другите индивиди на този свят да се радват на живота и да правят това, което ги кефи. Ако искам да си купя и 20 копия на Hogwarts Legacy, стига да ми е забавно, ще изигра всичките, ще ги раздам на приятели. Но по никакъв начин аз не съм трансфоб, не съм антисемик, аз по-скоро дразня лицемерието и се дразня тези хора, които смятат за по-велики, само защото са еди какви си и по никакъв начин не се гледат другите им черти. Дали са добри хора, дали са трудолюбиви, дали си обичат родителите, дори са добри приятели. Не, всига да е пилно гей, това е бог, разбираш. Това повече ме дразни. Защото аз познавам хора, които са нали, част от LGBTQ и се разбирам много добре с тях, но те по никакъв начин не се превъзнасят, че са велики. Но има такива много, които в интернет се смятат за богове, само защото са част от тях. Както и не. Да спирам с тази тема, че не бих снял YouTube да ми блокира това видео. Но пак, оставете хора да си гледат кефа. Аз се забавлявам с Томи Харт. Вярвам, че като игра нали, някой ден си взема Хогвартс Легаси и с нея ще се забавлявам, въпреки че не съм фен на Хари Потър, но се кефа на игрите, оставете ни да дишаме. Това просто искам. Това е за този епизод на Gaming Коментар. Какво е вашето мнение? Оставете долу в коментарите. Оставете някой лайк, споделете това видео с приятели и познати и ако сте нов в канала, ще съм благодарен да се абонирате и да кликнете камбанката, ако желаете още такива видеа и много други. От мен, Crazy R. До следващия път. Чао! We'll be right back.
Thank you.